там вече стрима, викнахме си такси, отиваме там с таксито, а Коки, почакай, чакай, има много важно нещо. Коки беше взел и Монстър, а така аз бях взел и Монстър и той изпи половината и както обича той да се долива. С озополската схема с обаче аз вземам чисто нова бутилка джин, защото ни свършва и му я давам да се долива. И той лива и половината нали тече по пода ми и по стола ми, аз само бърша, се ми забърши чиче. И аз бърша, а той си сипва стабилно. Той е такъв мисля папа. Да, и аз бърша и изведнъж само ми подава джина, фащам джина и как беше пълен, вече наполовина празен. И гледам цялото това, аре да са паднали 70-80 мл, но 400 мл му беха сигурно в Монстър. И вика, аре, пробвай го. И аз казвам, не, Коки, моля те. Не, аре, пробвай го. Викам, аре, пробвам го. Само отпинах една глътка. Направо посече с сабия се едно. Не знам какво ми става. Що? Защото няма концентрация. Що? Проми се еба майка. Било примерно 20 мл Монстър и 400 джин. И Коки си го взе по пътя и после защо повръщам в карусел. Това е с озополската схема, че ще ли ме научи. Розов Монстър с розов джин, бате. И как стигна до карусел? Чай сега. Стигаме идеално. Сега аз обаче съм много мръсен тогава и си викам, брат, аз няма си взимам очилата. И взимам на Йомов някакви розови очила, човек. И си викам, аз тази вечер не искам и да виждам, това е. И отиваме там, влизаме и понеже съм към Карусел Cool Kids групата, имах с едно такъв тайна парола да ни е безплатен входа. Да, обаче отиваме там и аз на пич не мога му кажа паролата. Розовата риба плува му и викам, абе бате, я чети и той вика, айде постарай се. Само му го казах, вика, а той някакво стихче. Бате беше някакво изречение. Едно изречение. Да, едно изречение. Цяло си първолак и такъв на сцената, леките са зелени. И човек, това сеща как влизаме и викам на Йомката, давай правим една обиколка и отиваме при нашия барман, най-големия шаут-аут за него. И как се казва да е шаут-аут за него? Давай да ни го вземат. Стоян Марков, точно така. И правим си обиколката, там виждам някакви познати, дъга, здрасти, как си, и само отиваме, директно съм като, ние сме в джаза. Давай направо 10 шота, после още 10 и не знам. Само обаче помня как викам, дай 10 шота, виждаме Кристиян на ицето, отивам там, гушкам го, снимаме се някакви глупости. Лежиш върху него. И за на следващия момент е така штрак, осъзнавам как съм ей така. И до мен някаква циганка ми проси. И вика, батко, дай някой лев. И аз само викам, вътре в карусел. Не, слушайте, аз още не знам къде съм. Той не помни как си, той се телепортира. Аз викам само штрак и как още, аз съм със затворени очи. И чувам как тази циганка ми проси и съм като, не, нямам никакви пари. Какво правят тук, бе? И само в този момент отварям си очите и гледам по мене на една локвичка и викам, това къде? Але важното е, че няма Ultimate Teleportation Device. Знаеш ли какво е това? Гледам си тази снимка. Да. И само осъзнавам, че съм някакви стълби и си викам, брат, какво се случва? Аз къде съм? Погледам намо, погледам дясно, аз съм излезъл от карусел, съм отляво на банката, човек на стълбите. И трябвам да звъна Йомов. Звъна, обата не дига. И как съм така с телефон в ръка, гледам на някъде, напълно ми е много лошо и само цъкам, някой ми дига, почва нещо да говоря, да. И защо се знам, това е майка ми. Човек 21 секунди съм лафил с майка ми. И само чувам, ти си пиян аз. Не, бам, цъкам слушалката. А това колко часа се случва? Това е 3:30 макс, нещо такова. И бързване на Йомов, човек. И си викам, брат, аз гледам последните ми 10 обадения са Йомов, по някаква причина майка ми и Йомов. И си викам, са утре ще е много тегло, защото тя жената естествено си помисли всеки глупости, нали? И само Йомов идва от нищото и вика, брат, какво става, вика? Как беше до мен, извика, извън ще изчезна, аз вика... Да, че го разкажа моето пилови. Това му се случи, аз не съм такъв карусел, то още читав, едва нали казва изречението, ме читав. Отиваме там, срещнахме един приятел, нито се заседяхме там, при те си бях компания, той взе някакви 10 шота, аз гърма, защото по-време, че умирам, аз вътрешно умирам, а тия продължават. Някакви шотове идват от всякъде, човек, аз само пия, оставам, пиям, оставам. То отишъл много инклюзив. Ама аз не мога да разбера, аз съм такъв, викам, знам, май си загаждал някаква мацка. Или поне се опитвал. Не съм загаждал. Не, брат, ние с влизането само сканирам 5 минути тук и 5 там и съм като Йомов, ти си. Той бармана ви е помагал. Аз после това го разбрах. Да, аз не съм заграждал никога. Някакви шотове.
някакви шотове, примерно да ви е давал за да черпите момичета и така нататък. Да, и така, да, и това го има, обаче не съм заграждал нещо такова, просто седях около тех и чака Коки да дойде. Той да удари едно рамо, бе. За пореден път Коки го няма, аз съм такъв, пак не му ще и този човек. И аз примерно вече го няма половин 1 час, и аз искам, добре, то колко и да загражда маски, да беше минал пак и почвам звъна, пишам и го нема. И как се танцувам, аз нещо си правя, някакъв пичага идва, черпиме един балон, черпиме шот. Това е ванката, много голем. Да, аз ходих да бика в кеф и той ми видя, какво става, къде седиш, аз къде седа, дойде, балони, не знам си какво. Викам, човек, става ми неудобно. Били закони, нали? Да, бе. И да, бе, да уточним, да подвеждаме хората. И взима един шот ми взима, един балон ми взима. И това е смисъл. Викам, човек, неудобно ми е вече, моля те, смисъл не мога повече, не че не искам, ми е неудобно. И това няма страшно, няма да се плаши както и да е. И по време викаме, че му звънна, бе. Ало, Коки, какво става? Никой не ми дига. И след примерно 15 минути ми звъни. Ало, тук отвънка съм. Едва го чувам. Викам, добре, окей. Излизам аз и пак му звъна. Коки, къде си, бе? Като излезеш отдясно. Отивам надясно. Не, да, то отляво. Отивам надясно, Коки, къде си, бе? Като съм с, нали, като излизам, на къде тръгна? Ляво. Викам, добре, тръгвам наляво и го виждам как седи на карусела, там точно на карусела така седи и едва ме гледа. Викам, Коки, какво ти има? Не, на ДСК банката на стълбите. Не, бе, не, това после отидохме. Първо беше точно този карусел, аз там те видях и после отидохме заедно до ДСК банката стълбите там, където седи той. Това не се е случва. Повръща, лежи, аз седа пари пак, бе. Седа така, гледам го, викам, спомням си как те да го такова, викам, баси майката тук, лека по лека, всичките ще ги прибирам. How to be помия, туториал. Да. И такъв, викам му, добре, Коки, дай ще си бегам, обаче поне да кажем там на Ицо на компанията, чао, нали, на бармана, тачка да им кажа чао. И влизам аз, обаче го остана също място, където го намирам, защото не мога влезе вътре. Викам му, Коки, нямаме абсолютно 5 минути. Да. Cool kids only. Да, 5 минути ме няма, моля те, не мърдай от тука. Не мърдай от тука. Той, да, брат, няма да мърдам. Добре, отивам до охраната, викам, брате, много ти се моля, може само първиш един поглед да не мърда от там. Само 5 минути ме няма, да отивам до туалетна и веднага и да ми се го прибира. Няма проблеми, добре. Влизам аз, отивам до туалетна, пикал, отивам в компанията, чао. Коки си беше там обаче. И иска да яде гирос обаче. Аз иска какъв гирос, бе, човек, ти едва ще си много кръв. Не, айде ще ям гирос. Това е турската кухня. Шкембе, това нова. Отивам на гиросите, той едва, аз така съм го фанал. За брата, така съм го фанал, така го вода. Така с китката и на къде хода аз, така. Като кюпек. Да, така когато съм го фанал и само го насочвам. И по това време там трябваше нещо да чакаме много тия гироси, само той седи така се клати. Аз само го придържам и караме, няма някакви хора умятат стотинки, защото не е добре. Без да го излекуват. Съд гледат го, после мръдна там по върна до гиросите, после дойде пак, не знам какво. Ма яда ли гирос, казваш? Чакай, дойдоха гиросите, там взех гирос, взех му ерянче, ме такъв само го седи го гледам. Без сос. И гледам колко ме лошо. Ако може и без, да е най-лекия. И такъв с най-малко съставки да ги повърна, ако ги яде. И викам, сега какво му взема вода, Иран, седа, питам хора, какво му взема? И тъй като Иран му вземи. Туп един Иран и такъв, обаче той току-що е повръщал, не му си яде и ги прибрахме от чантата се. Дойде таксито и ни прибра в нас и заспахме у нас. Това беше. Слушай, каква е най-голямата комбинация? Чакай. Не, няма да чакам. Стой, това само кажи. По-тъшака е за на сутринта, само отварям си очите и съм деба, къде съм? Къде и само изведнъж поглеждам, леглото, Йомов, нема ядно. Да, във вас се спам? Да, бе. Добре. Слушай, каква е най-голямата комбинация за вечерта? Аз на следващия ден се чувам с бармана. И разбирам някакви неща и той ми вика така, твоя приятел Коки и то другия, викам, да, Йомов, същия. И вика, бяха в карусел. Как мога да не знае Йомов? Не го знаеш, аз му казах, сета. Явно не му знаеше псевдонима. Тота пак е от подкаста. И слушай, и така, вика, черпа ги и шотове, това онова. И вика, по едно време, вика, как го гледам, Коки танцува. Вика, по едно време, вика нещо, обърна се към мене, вика и върна поръчката. И аз викам, как така върна поръчката, бе? Да, тия шотове не вика. Вика, върна поръчката, вика, беше ял пилешко, вика, царевици, вика, имаше всичко на бара. Не, взяхме 10 сандвича от Макдоналдс. Да. И той вика, да бе, човек, направо всичко върна, вика, е така, една струя, вика, като се заля срещу мене. Викам, какво всичко чаши там онова оцелели. И той вика, не, беше точно на гумата, аз даже имам снимка, която мога да импортнем. Той ми прати снимка, как е повърнал.
Да, и Няма да им как е повърнал и той е повърнал така на самата гума отгоре, нито чаша е засегнал, нито нищо. Това поне Ама лесно се вика, чисти направо гумата. всички сервитьори, всички клиенти, където бяха там, вика, ще повърна, ще такова. Ма те затова ли дойдоха всички, бе? Къде са дошли? Те направо са махнали от Идваха някакви чистиха там, прави, казваме, че някой е бутнал нещо. А наш кой е бил най-големи екшен? На снимката Йомов се вижда как е точно зад Коки и такъв се дигнал ръцете и компонясва. А той не е разбрал, аз разбрах, че е повърнал от Кападокия. Аз не съм разбрал, че аз си мислех, че те идваха и правиха, чистиха нещо, викам, кой знае колко лял, някой ще ме интересува. Аз съм пиян много специално, аз съм изпил поне 10 шота, а преди това съм пил някакви джинове и аз не съм те виждал толкова пиян. Човек, а сутринта аз си пиша с бармана. Много Кое нещо зле, му пращам войс, той вика, велика, нали знаеш, Карусел най-доброто обслужване, вика, дори при върната поръчка всичко е точно. И аз го леквам и свикам, сигурно съм поръчал някакви шоти и съм ги отказал. И чак той като ми каза за това върната поръчка става просто леле, сега си една майка. той каза повръщаване на бара ли, бе? Той им прави такава ще... Още не знам как реално съм се озовал отвън. Това вече е наистина темата с табу. Им правят така на бара, имаше някакви аргети, такъв как си танцуи по-време, ще изключва и бам!